Да знам. Мило не мога! Да бъде на обществено място. Мило ще бъде ужасен! Айде, дете, да. Не, ще го направя, ще го направя. Не мога да не го направя, ще го направя. Направи го, човек. Ай, чакай, този не съм почнал. Айде, ще ми свърши картата. Колко не си успял? Нищо, аз имам. Колко? Да, знам без колко искаш. Добре, ела ме поканал. Ела не. Ела, просто го дам. Може повече. Може да ги късат, като ги дърпаш на мен, не? С затворени очи, човек. Може и някакво хода да мине, ама какво ти пука. Давай. Ти си пич. Мило, си гледаш ужасно, ако ти си изотрежа повече. Давай. Ще бъде супер неразумерен. Давай, Злати. Ето, може как Жени и що направи, бе? О, да! О! Сигурен ли си? Да. Айде, Сигурен да се свърши. Чакай. В смисъл, ако можеш по-дълго коса оставя. Еми, ти каза повече да отрежа. Не, по-дълго коса оставя. Колко е просто, ти ми каза колкото възможно повече. Какво, да режа или да оставям? Режи, бе. Също ти се ядоса и гледах поста. Дай по-бързо. Дай. Айде, дева, после. За време ли ми? Не. Давай, да. Ти можеш, имаш още 30 секунди, давай. Дай аз да отрежа и друго. Не. Абе, Не само може. да... Ти къде Не, си? бе, Гойца. Това между тях двамата, бе, ти къде се бутваш? Дай между нас. Ето, между жабата ти ще го резнеш. Ето тук някъде горе. Може и аз да отрежа един. Мило, да много Да, и аз да отрежа един. Ооо! Какво да отрежа? Петля! Петля! И отиваш. Повече коса гледа да оставиш, човек. Ако правиш обратно. Той си мисли, че ще стане отведнъж. Да. Пак като се ножите. Това като прерязане на лента беше. Кофти ли те? Не. Сериозно? Също ще направя по-готин. Добре. Къде някакви трупови. Да. Блядо. Ето какви хубави работи виждам. Подскачаш ли? Една дъжка, бегълки и не... Чичи трябва да носиш шапка, бе. Да. Трябваше как на нещо да вземе машинката, човек. А. Мисля да ти поизравнят малко, да оформи, станеш. Снимай по-да. Аз снимах, ама пак ще снимам. И накрая пак ще снимам. О, да. Като змиорки. Бе. Дано не съжаляеш наистина. Ще се съжалявам. Трябва да се желая повече от него, бе. Що? Защото ти ще имаш грозен мъж, няма. Това може телефон е? Не знам, човек, какво ли трябва? Принцеска, къде си, бе? Така му се, като ръка. На къди коса? Така. Добре, да нали аз ти казах? Супер си. Да. Стигам да снимам. Не мога. Я чакай малко. Не така, тя това е нощата, че едно Не, нещо не, накара не. ситуация да свърши и сега не може да го направим. Добре, какъв е проблемът сега? Не може да затвориш телефона и Не,